Градината е нашият малък свят, но невидими врагове могат да я унищожат, без дори да разберем. Вредители като вируси, гъби, бактерии, нематоди и вредни насекоми често идват отвън, чрез купени, внесени, дори подарени растения и почви. Те могат да унищожат местните сортове, да повлияят дори на предлагането на основни продукти и така да нарушат баланс в природата. Един такъв пример е вирусът на кафявото набраздяване по домати, открит през 2015 година, днес вече е в над 35 държави. Той предизвиква петна по плодовете и увяхване на листата и се разпространява изключително лесно, чрез замърсени ръце, дрехи и инструменти. Градинарството ни свързва с природата, но понякога действията ни могат неволно да й навредят. Размяната на диви растения, използването на семена от непроверени източници или пренасенето на необеззаразена почва могат да разпространят вредители и болести. Често невидими, но опустошителни. За щастие, защитата на растенията е лесна, стига да спазваме няколко прости стъпки. Купувай семена и растения само от сертифицирани доставчици. Увери се, че растенията, които купуваш, имат фитосанитарен сертификат или растителен паспорт. Те дават гаранция, че растителният материал е бил проверен и не съдържа вредители. Проверявай растенията за вредители и болести редовно. Почиствай градинарските инструменти. Не разменяй растения, без да провериш дали са здрави. Засаждай повече местни сортове. Те са генетично много по-издръжливи. Живей в хармония с природата. Поддържай чиста среда, редувай културите и компостирай отпадъците. Така подпомагаш на биоразнообразието, растенията са по-здрави, а градината по-устойчива. Plant Health for Life. Защити растенията днес, за да ги има и утре.